Така. Направо да. Здравейте. Чакай малко. Чакайте малко. Така, тук съм. И днес ще ви покажа в 1.7.9, само че новите апдейти, които аз сам намерил, са ги дали. След тези нови блокове, които много странни. Знам какво са. Да, сега ще покажа всички. Да, това е по-кафяло, това е по-стъкан. Това е друг блок. И това е друг блок. Така. Знам ти какви са изобщо. Дори аз сега си го пуснах на този апдейт. Но какво толкова новото поля? Това. Нищо ново. Май само блокове да добавляват. Никакви храни нови. Не. Аз там блокове. О, да. И не знам дали някои хора ще го атакуват за странно. Когато има вече били на новите апдейти и на били. Като имам контроли как се отварят. Изобщо. Тук беше трапдор. Това е капак, но някой железен капак. И това са май новите работи, други май няма. Освен тези блокове. Знам точно къде да ги намирате, защото аз сега се го пуснах и изобщо не знам. Чому ти да не? Може да ще служа в сайта, ако иска ти да се атакувате това. Този Майнкрафт, той е един нов, чисто нов Майнкрафт. Да... Не знам какво да кажа, освен да ви го покажа. Ето виж каква е. Как хикса. И ето го Майнкрафт. Да... Ще го спасна за пауза за малко. Да, върнах се. Ето го това. Изключва сайта на руски. Там тук Terrorstars. Това е новият апдейт. Има дори и по-стари има най-старият апдейт. Това е алфа най-старият апдейт. Ако искаш да ви го покажа, ще ви го кажа. Дори такъв стар никой направо не е виждал по-стар апдейт от този. Това е направо алфа. Много странно. Това ли е играта? Това общо е играта. Това е абсолютно алфа версия. Какво? Да. Но остана алфа версия. Е тази алфа. Тук има много версии. Ще го сложа в сайта и моля ви изтегля си го. Дори на него не му трябват. Какво е това? Виждате пълния свят. Виждате малки човечета. И можете да чупите. Тези малки човечета не знам. Бият ли ви? Да, това са тези малки човечета. Ти ви не може да ги биете. Да. Това е една малка алфа версия. Това да кажа не мога. Да направя така. То само край има, то няма край. Това е за тази алфа версия. Тя покажа по-новата ако ще ти е много нова. Това е Майнкрафт. Мъчкалата се махне. Ще го споправях на пауза за малко. Да, върнах се. И грънува на нова тези някаква версии. Да видим алфа. И това се вижда бета версия. Имам бета версия. Бета или не ме интересува. Аз им казвам бета версия.
Така да видим. Оля, тук вече картинки много се направили. Гледайте, бета версия. Гледайте. Аз си го гледайте веднага. Сложа такъв теча пак. Да, старото зареждане. Сашко, да. Бом, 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 бом. Бета версия отиваме на версия не такова много различни версии. Има така. А така не има стари, които са махнати. Това са ремонтираните версии. Да, ремонтираните версии. Ще спра на пауза. Това беше за сега и чао!